Здравейте, приятели, във Vivox 7, аз съм Napster. И така, това няма да е такъв клип да ви покажа какво съм правил, ами да ви кажа, че съм направил сервер, който се надявам да бъде онлайн 24 часа. Та серверът е на 1.3 и който иска да се да влезне просто на Survival е, ще направя правила там, къде че ми спамва, и аз вече не започвам да си правя къща. Та ще кача това хоста, ще кача линк там, какво скажеш това е. Абе, сета, ще напиша това, IP-то. Ще напиша IP-то в описанието. И така. Друго, какво? Исках още нещо да кажа. Та, ето, аз вече съм си направил къща. Ще се опитам да направя още няколко, докато влезнат повече хора. А, мисля да кача другият ми сам това. Мисля да кача самият сейф на град на Creative там с Texture Pack-а. И след няколко клипа може да го очаквате. Ще направя клип с линк, откъде може да го изтеглите самия сейф. Но да знаете, ще ви трябва и самия текстър пак, иначе няма смисъл да го теглите. Ще изглежда доста грозно, сигурно. И това е. Надявам се да влезнете в сервера и да ви хареса. И чао за сега.